Всеки ден има значение. За мен, за теб, за нас. Защото здравето е сила. Здравето е живот. Животът е движение. За всеки един от нас. Здравейте, вие гледате Здравен календар, аз съм Магдалена Тодорова. 11 февруари е определен в Международния календар като Световен ден на болните по инициатива на покойния вече папа Йоан Павел II. Поддържането на здравето и активността на хората за по-дълго време има въздействие не само върху качеството ни на живот, но води и до значителни социални и икономически последици. Още по темата ще научим в следващите минути от нашите гости в студиото. Вижте повече за тях. Доцент доктор Наталия Ушева е заместник декан научна дейност в факултета по обществено здравеопазване в Медицинския университет Варна. Председател е на Българското научно дружество по обществено здраве. В момента е ръководител на международен проект по програма на Европейската комисия Хоризонт 2020. Професор доктор Йото Йотов е началник на отделение по неинвазивна кардиология в Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна. Има придобити специалности по вътрешни болести, кардиология, социална медицина и здравен менеджмент. Професор Йотов е с над 20 годишна лекарска практика. Професор Йотов, доцент Ушева, радвам се да ви посрещна в нашето студио. Можем ли в началото да дадем отговор на въпроса защо боледуваме? Аз мисля, че на този въпрос се мъчим да отговорим вече повече от няколко хилядолетия. Ако погледнем в исторически план, ще видим, че отговор на този въпрос са търсили още древните наши предци и до сега не са го намерили. Известна е традицията на гръцките философи, които са търсили каква е причината хората да боледуват. Известни са техните виждания за това, че при човек съществуват 4 вида материя, които в зависимост от тяхното сливане водят до едно или друго заболяване. Разбира се, в хилядолетията нашето познание за човека и за това как се развиват заболяванията при него се е развило, но не мисля, че сме стигнали окончателно до този въпрос. Първо, защото все още не сме изучили напълно човешката природа и човека като цяло и мозъка, за който вероятно ще стане дума по-късно в нашето предаване, един пример за това, че там има много неща, които са неизвестни. И второ, защото човек не боледува от едно заболяване, а боледува от множество заболявания. Доцент Ушева, вашата гледна точка? Абсолютно подкрепям професор Ятов. Действително, хилядолетия наред човечеството се стреми да разбере причините за боледуване. Това, което от древни времена и което е останало и до наши дни, проучванията на Хипократ и твърденията, че човек веднъж като индивид и като заложби има своите заболявания, но той е изключително зависим от средата, в която живее. Като говорим за средата, в която живеем, можем ли да дадем отговор на въпроса, болни ли са българите? Ами, болни са до толкова, колкото и останалите хора по земята. Ако погледнем какво е разпределението на заболеваемостта сред българското население, не мисля, че ние се открояваме много от тези на други народи в Европа. Това, което обаче е проблема в България, което ни поставя, така да се каже, в неблагоприятна позиция, е това, че в България е много разпространена така наречената предотвратима заболяемост. Тоест, ние боледуваме от заболявания, които биха могли да бъдат предотвратени и които, за съжаление, често пъти водят до така наречената преждевременна смъртност. Тоест, смъртност в активната част на живота на човека.
А иначе боледуваме така, както и всички останали. Темата за предотвратимата смъртност ще коментираме малко по-късно в предаването. Нека сега да видим какво показват резултатите от последното проучване на Световната здравна организация и след това ще ги коментираме в студиото. За последните две десетилетия все по-чести причини за смърт са неинфекциозните болести, като сърдечно-съдовите заболявания, рак и диабет, съобщават от Световната здравна организация. В 10-те главни причини за смъртност вече влиза и болестта на Алцхаймер и други видове деменция, като Европа и Америка се оказват на трето място в списъка. За последните 20 години със 70% се увеличила и смъртността от диабет. Най-опасните инфекциозни заболявания остават тези на долните дихателни пътища, включително вирусна пневмония. Основните причини за смърт през 2019 година са исхемична болест на сърцето, инсулт, хронична обструктивна болест на белия дроб, инфекция на дихателните пътища, неонатални заболявания, ракови заболявания на трахеята, бронхите и белия дроб. На седмо място е болест на Алцхаймер и други форми на деменция. С оглед на данните, председателят на Световната здравна организация подчертава, че трябва много спешно да се усили профилактиката, диагностиката и лечението на незаразните болести. Доцент Ушева, забелязвате ли някаква разлика в статистиката през последните години? Статистиката за заболяемост и смъртност отразява две различни неща. Заболяемостта и болестността представят разпространението на заболяванията по причини, заедно с болестността, в зависимост от времето на регистриране на заболяванията, разбира се. Смъртността е много полезен, действително, показател, който ние проучваме, когато най-вече се фокусираме върху заболяванията с фатален край, т.е. с смърт. Конкретно на вашият въпрос, разбира се, неминуемо има динамика в заболяванията. Едните отиват на по-преден план, едните от групите заболявания, другите на по-заден план, но като цяло в така тройката водещата и най-вече по причини за смъртност, ние нямаме особено размествания. Проблемът с смъртността, пак казвам, че този показател включва заболяванията, които имат летален характер. Нас все пак трябва да ни интересува, разбира се, и да ни интересуват причините за заболявания, които ние през последните 20 години, за съжаление, за които нямаме достоверна информация. Прехода в здравната реформа и прехода от един тип здравеопазна система към друг наложи изключително така порочната практика на нагаждане на диагнозите към съответно заплащане или не от здравната осигурителна каса. Фактическата, реалната ситуация за разпространението на заболяванията остава скрита. Остава скрита, но не и в практиката. Професор Йотов. За хоспитализираната, може би там по-малко, но... Доцент Ушева много правилно каза, че смъртността е нещо, което не може да се скрие и няма как да бъде скрито. И тук ние трябва да кажем, че да, за България основен проблем по отношение на смъртността е със сърдечно-съдовите заболявания. Защото и аз така или иначе съм малко пристрастен в тази тема, но защото и числата са такива. В България от сърдечно-съдови заболявания, най-вече исхимична болест на сърцето и мозъчен инсулт, умират около 2/3 от населението. Дори да има някакви нарушения в отчитането, правилното отчитане за статистически и да приемем, че това е малко наценена цифра, въпреки всичко, в развитите страни дори смъртността от сърдечно-съдови заболявания е около 40%. Дори да приемем, че това е реалната и в България, това означава, че смъртността от сърдечно-съдови заболявания е два пъти по-голяма, отколкото от всички карциноми взети заедно. А те са над 160.
Така че безспорно сърдечно-съдовите заболявания ще си останат проблем номер едно в България по причина за смъртност, а за съжаление и по отношение на заболяемост, с едно изключение, може би 2020 година, защото така интересно е, че след 100 години ние виждаме нещо, което се повтаря веднъж на 100 години. Може би 2020 година ще бъде първата година в света, в последните 100, в което като основна причина за смърт няма да бъдат сърдечно-съдовите заболявания, ще бъде COVID-19. Все още не са издадени окончателните резултати, но прогнозата и така както вървят нещата е, че това ще бъде първа причина. Между другото, така е било и през 20 век. Единствената година, като изключим годините на война, по която не е била номер едно причина сърдечно-съдовите заболявания, била 1919 година, когато е бил испанския грип. Така че виждате, след 100 години нещата се повтарят. За съжаление, нашата борба не се различава и не се различава. Ние си мислихме, че сме се освободили от инфекциозните заболявания. Не случайно споменахте, че не заразните заболявания са основна причина. Да, но очевидно не сме се освободили още от инфекциозните болести и те все още са проблем за съвременето, дори и в съвременното развито общество, каквото считаме, че ние сме. Още един проблем се очертава в Националната здравна стратегия на България 2014-2020 година. Е отбелязано, че в страната ни съществуват значителни социални, значителни здравни неравенства. Доцент Тушева, какви са социалните измерения на заболяванията? Този проблем има много дълбоки корени в България. За съжаление, предвид на това отношение към проблемите, които съществуват и подхода, който се приема от управляващите, според мен няма да е скоро денят, в който да бъдат изравнени здравните неравенства между отделните групи. Но в какво се изразяват те конкретно? Здравните неравенства като цяло това са потенциалните фактори, които могат да бъдат отстранени или системните различия между отделните групи сред населението по някои или по много здравни показатели. Разбира се, че здравните неравенства много трудно могат да бъдат измерени в популации, в които имаме проблем с докладването, защото докладването на някои от показателите, особено когато говорим за някои от социално-икономическите, да кажем, фактори, но като цяло в развитите държави съществува система за докладване на тези индикатори. Това, което напоследък от 1993 година насам при отчитане на здравни неравенства, въобще и като показатели, когато говорим за разлики в честотата на заболяванията на смърт, се включват и не просто продължителност на живота, но продължителност на живота съобразена с качеството или пък години живот съобразени с недееспособност или така по-стария термин инвалидност. Ще видим сега още един видеоматериал, показващ здравния профил на България за 2019 година в Европейския съюз, който е изготвен от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Очакваната средна продължителност на живот на българите се е увеличила с над 3 години, но все още е най-ниската в Европейския съюз. Показва здравния профил на България за 2019 година на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Отбелязват се и значителни неравенства. Оказва се, че мъжете с ниско образование на възраст 30 години живеят средно с 6,9 години по-малко от тези с висше образование. При жените разликата е по-слабо изразена. Въпреки, че по-голямата част от хората съобщават, че са в добро здраве, е отчетено, че съществуват изразени различия в зависимост от размера на доходите им. Повече от 4 на всеки 5 души с висока платежоспособност считат здравословното си състояние за добро, в сравнение с само около половината от хората с ниски доходи.
Според проучването, много поведенчески рискови фактори в България са по-разпространени сред хората с по-ниско равнище на образование или доходи, а по-високата степен на разпространение на рисковите фактори сред групите в неравностойно социално положение допринася значително за неравенствата в здравното състояние и средната продължителност на живота. Така, например, почти 14% от хората с по-ниско образование страдат от затлъстяване, в сравнение с 11% сред по-високо образованите. Изключение прави тютюнопушенето, за което равнищата сред възрастните са почти еднакви, независимо от образователната степен. Делът на смъртност, дължаща се на поведенчески рискови фактори, се оценява на 51% от всички смъртни случаи в България. Рисковете, свързани с хранителния режим, включително ниската консумация на плодове и зеленчуци и по-високата на захар и сол, имат определена роля за 33% от всички смъртни случаи през 2017 година, което е най-високият дял в Европейския съюз и надвишава почти двойно средната стойност от 18%. Доцент Ушева, какво ви направи впечатление в изнесените данни? За съжаление, българинът, макар че непрекъснато говори за здраве и си пожелаваме здраве, мястото на здравето в ценностната система на българина остава все още на много ниско ниво. Разбира се, позитивно е, че самооценката за здравето нараства, което вече така навади от дъното на класациите, защото България доста години заема така най-ниските позиции по отношение на самооценка на здравето. Това, което българите продължават, за съжаление, да практикуват, от една страна още от детска възраст, и естествено възприемането на здравето като вечна такава даденост остава за по-дълго време и веднъж изложени децата още от ранна детска възраст на въздействието на неблагоприятните рискови фактори продължава и в следващите възрастови групи. По тютюнопушене сме лидери. Това компрометиращо първенство, за съжаление, продължава и в наши дни. Това, което професор Мориджанов беше казал, е едно народно хранително изоставане или традиция, която всъщност оказва много неблагоприятно въздействие върху здравето и произхождайки от прекалено високата консумация на солени храни, продължаването на консумацията на подсладените храни, наситените масни киселини, което продължава и което всъщност води до тази до тези неблагоприятни резултати. Тоест, с заболяемостта. Виждаме нагледно как социално-икономическото положение на индивидите се отразява директно върху здравето и върху високия процент на сърдечно-съдовите заболявания. Това е така, защото понеже говорим за болестта, болестта, както вече стана дума, е съвкупност от генетичните ни заложби, това, което ни е дадено като гени от нашите предци, защото някои случаи тях не можем да ги пренебрегнем и прескочим, и условията, в които живеем и които сами си създаваме, и именно тези поведенчески неблагоприятни фактори стоят начално място тогава, когато говорим за така наречените социално значими заболявания. Термин, който, не знам, не е много според мен справедлив, защото всяко заболяване е социално значимо или поне значимо за пациента. Но така, тези социално значими заболявания, каквито са сърдечно-съдовите, диабета и други, онкологичните дори, ако щете, зависят много от тези външни фактори. И това как живеем ние определя до голяма степен дали да се разболеем. Защото да, ние говорим за болестта днес, но всъщност проблема трябва да бъде поставен по друг начин. Проблема трябва да бъде поставен как да не се разболеем, как да се предпазим от заболяването. И това е основната цел и задача на съвременното здравеопазване и на здравеопазните системи в повечето страни. И това е основната цел на Световната здравна организация. За съжаление, обаче,
това не е цел в България. Защото на превенцията, на профилактиката, това как да не се разболеем, в България не се обръща достойно внимание. Всъщност това показва и самото изследване, че делът на смъртност, която се дължи на поведенческите рискови фактори, се оценява на 51% от всички смъртни случаи, което означава, че половината от броя на смъртността би могла да бъде редуцирана. Това е доказано в множество страни в Западна Европа и в Централна и Източна Европа. Така наречената програма Impact, която оценява какъв е делът на отделните фактори за намаляване смъртността от сърдечно-съдови заболявания през годините, определя, че поне 50%, да речем в Исландия и в други страни до 70% от това снижение при тях на смъртността, се дължи именно на преодоляване на неблагоприятните рискови фактори. И само между 30 и 50% се дължи на съвременното развитие на лечението. Тоест на всички иновации, които се прилагат. Тоест простички неща, които можем да направим в нашия живот, а именно да се храним здравословно, да се движим активно, да не пушим, да пазим чист въздуха. Между другото, тук искам да вмъкна, че точно преди 10 дена излезе един доклад на Американската кардиологична асоциация, която казва, че един от основните фактори за развитие на сърдечно-съдови заболявания са фините прахови частици, които са във въздуха. И те са на четвърто място като фактор за развитие на сърдечно-съдовите заболявания, изпреварващи дори холестерола, кръвната глюкоза и, разбира се, равняващи се толкова колкото и тютюнопушенето. Така че замърсяването на въздуха, освен че ни влияе неблагоприятно на белия дроб и на развитието на белодробни заболявания, то влияе и за развитие на сърдечно-съдови заболявания. Нещо не се прави като превенция и не се залагат програми, или пък тези програми, които се залагат, за съжаление, като стратегии са, бих казал, или недобре финансирани, или недобре обучени. Аз ще ви кажа само един конкретен пример. За тази стратегия, която казахте в 14-20 година, няма нито една дума за ролята на холестерола и на липидите вътре. И как да се борим с дислипидемията, нещо, което, ако ще искаме да борим сърдечно-съдовите заболявания, не би трябвало да бъде пропуснато в една стратегия. Да, там в стратегията всъщност като 5 основни приоритета има заложени. Можем да ги обобщим с това, че се снижаване всъщност на смъртността в различните възрастови групи. И тъй като стратегията обхваща 2014-2020, какви са вашите наблюдения? Успяваме ли да изпълним това, което, с което се справяме най-добре последните 20 години, и може би това е единственото, което се изпълнява от стратегията, е снижаване на детската смъртност. През последните 4 години всъщност ние поддържаме едни рекордно ниски нива. Говоря за демографската история на България от самото изчисляване и докладване на показателите за детска смъртност. Това е смъртността през първата година от живота, но това не трябва да ни успокоява, защото ние сме три пъти над най-добрите показатели за Европа, нали, ако нашите са около 5,5 промила, а за най-добрите показатели се движат в Европа от 1,5-2, на което виждаме, че има ресурси в тази посока. По отношение на останалите показатели, за съжаление, и това, което и професор Йотов в началото каза, преждевременната смъртност, за съжаление не успяваме. 30% от мъжете в България умират преди да навършат 65 годишна възраст. Япония, която служи като стандарт, еталон за време, в което човек му е време да умре, с 20-25 години са по-високи тези показатели, което всъщност отрежда на България действително една много-много неблагоприятна тенденция, и което, за съжаление, в стратегия 21-30 по същият начин целите, които се залагат, са много
Вярно, че това е стратегия, нали, много общо, но така или иначе отново се вижда, че визията за справяне с тези проблеми не е много, или поне не е много добре представена. Стратегически са, да, добре поставени приоритетите, но мерките за справяне с тях по-скоро изоставаме. И мерките, да, и прекалено общо са поставени някои, които размиват въобще целите, в крайна сметка постигането на тези цели. А когато говорим за стандартизирани показатели, тогава положението е още по неблагоприятно. Проблема е точно, да. Проблема е, че постигането на стратегическите цели е добре, но за да постигнем тези стратегически цели, трябва да имаме тактически начини, по които да го постигнем. И там куцаме най-много. Защото стана дума за превенцията и промоцията на здравето. Само ще вмъкна, че през 2007 година Европейският парламент прие така наречената харта за здраво сърце, която беше европейска, включително и нашето министерство подписа тази харта, която си беше поставила с целта да се премахне преждевременната смъртност до 65 години. И всяко дете, което е родено през този век, да може да преживее поне до 65 годишна възраст. Виждаме, че ние страдаме доста в постигането на тези цели вече 13 години. Така че имаме какво да желаем, най-вече в тактическите цели и в това да се разбере, че превенцията на здравето не е само медицински проблем, а то е проблем на цялата държава и на цялото общество, включително на производителите на храни, на самото население, което да бъде активно в търсенето на тези цели, така че това е проблем на цялото общество, не е само на медицината. Медицински университет Варна и Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина имат множество добри практики и инициативи за превенция на заболеваемостта. Можем ли да кажем някой от тях? Разбира се, те са така, някои от тях са дългогодишни традиции, които са установени между нашите, така да се каже, предклинични и клинични катедри, т.е. Медицинския университет Варна и конкретно МБАЛ Света Марина. Разбира се, част от инициативите са съвсем скорошни. 29 октомври, Световния ден за борба с инсулта, когато заедно с служителите на МБАЛ Света Марина бе направен това движение, а именно хорото, което изтанцуваха колегите и студентите, за да покажем, че движението е живот и една от основните цели за борба с инсулта е движението. Другата дейност, която, за съжаление, от COVID-обстановката не се състоя, но при по-добри условия, надявам се, че ще стане, конкретно с кардиологичните клиники, скринирането на пациентите с диабет и ранното откриване на осложнението, диабетна ретинопатия, която е един от сериозните осложнения, който е един от ранните индикатори за засягане на микроваскуларно ниво при пациентите с захарен диабет. И много други. Мога да кажа, от 2007 година, почти всяка година, организираме скринингови прегледи по случай Световния ден на хипертонията, 17 май. Участваме Варна много активно. По принцип във Варна в тези прегледи се включват около 2000 пациенти, които преминават и те са с активното сътрудничество на Медицинския университет Варна. Студентите на Медицинския университет Варна участват активно, както и в Световния ден на диабета, за който стана дума, където наистина придобиваме представа за каква е картината на тези значими заболявания в Варна и във Варненска област. И съответно, разбира се, след това тези, които имат нужда, се насочват за съответното лечение. Така че имаме много инициативи, море и здраве също се провежда редовно в Медицинския университет Варна. И това е една традиция, която се поддържа вече, аз вече споменах от 2007 година, поне аз участвам активно, вероятно и ще продължи и за бъдеще. Здравето не е отговорност само на лекарите, здравето всъщност е отговорност на всеки един от нас и в превенцията може би се крие възможността за по-ниска заболеваемост. Можем ли да се обединим около това?
Абсолютно. Категорично. И не само превенция, и промоция на здравето, защото тези усилия трябва да тръгват още преди раждането на човешкото същество, т.е. с здравословния начин на живот на майката, бременната майка, и да продължат още от първия ден на раждането, защото много от тези рискови фактори, за които говорихме, които биха довели до премахване на тази преждевременна смъртност, всъщност борбата трябва да започва още от първия ден на раждането. Професор Йотов, доцент Ушева, благодаря ви много за това гостуване. А вие следете здравен календар в програмата на Movie TV. Следващото излъчване ще говорим за редките болести. Хубав и успешен ден от мен!